носа вас и съм подготвил изненада за вас. Влизам тука, излизам от тука. Чукам, пукам. Трябва крайно на полето, тя ще иде на небето. Както и да е. Представям ви убийца на престъпници. Ето го, Шрек. Да, ето го него. Това е убийца на престъпници. Сега ще видите как работи. О, да! Повече ще викам, защото в предишния епизод не се получи гласа. И се чувах много тихо. Чува поземки между другото. Ако си ще да почерпи малко. И виждате! Специален ключ! За какво ли служи той? Ще разберете след малко. Така. Цък. Взимате се ли? И прозорци. Ето такива. Пускате вътре с семена. И сега наблюдавате убиеца на престъпници. Цък. Тъпен го в сперма. Той ще умре. Но ще се получи убиеца. Почна да го боли. Това ми харесва. И то моя. Сега сме в криза и да пестим водата ще заключа. Каналът е затворен успешно. Това беше от мен. Раз часак. Проклета! Курви навсякъде, брат. Пълно е с курви, чак ме хваща яд. Какво да правя, че живея в този курвински свят? Просто бъди тарикат. Курви навсякъде, брат. Пълно е с курви, чак ме хваща яд. Какво да правя, че живея в този курвински свят? Просто бъди си тарикат. Съм тука, водка пия, бира пия, всичко пия, всяка тъпа